Искам да започна лекцията си с една история. Може би съм била на 10 години, когато моята майка ми разказа за първия комисар на образованието на Руската федерация. Казвал се Анатолий Луначарски. Имал е енциклопедични познания, но е пиел. Преди да го предложи, Ленин го повикал на чашка. Първа, втора, трета, четвърта, пета. Ленин посегнал да налее шестия стаканчик, но Анатолий Луначарски казал: Другарю Ленин, извинявам се, имам си мярка. Аз съм до тук. Кандидатурата на Анатолий Луначарски е била най-разискваната кандидатура за министър или по тогавашно време комисар. И Ленин е казал само едно нещо. Да, има порок, пие, но си знае мярката. Колко от вас тук имат пороци, но си знаят мярката? Луначарски имал енциклопедични познания. По телефона го поканили, той чул лекция за Рембрандт. Както всички знаете, нидерландски художник, график. Изправил се Луначарски пред препълнената зала и започнал да разказва. Не са минали и две минути, организаторите са приближили към него и му казали: Другарю Луначарски, лекцията трябваше да е за Ребендранат Тагор. Луначарски казал: Бихте ли ми донесли чашка вода? Той просто обича чашките, човек. Отпил два пъти. За залата ще поясна, без да обиждам интелигентността на никой, но аз бях тогава на 10 години. Истината е, че не знаех нито кой е Рембрандт, камо ли Ребендранат Тагор. Ребендранат Тагор е единствения неевропеец, спечелил Нобелова награда за литература. Това е единственият човек в света, който е написал химните на две държави, на Индия и Пакистан. И човека, който е променил бенгалската литература. След като отпил от великата чашка вода, Луначарски изнесъл лекция час и половина с факти и смешни случки от живота. Защо разказвам това? Тогава аз поисках да съм като Луначарски. Да знам толкова много като него. Да мога да разказвам така увлекателно. За пороците и за мярката на този етап не съм мислила, но в живота си аз много пъти се връщах към това човек да опознае кои са лошите му страни и къде е мярката. Изключително важно е в този живот. Наистина във всяко едно нещо е мярката. Дали ще пиете, дали ще се карате с мъжа си, дали ще се гримирате. Повярвайте, основното нещо в този живот е мярката, която вие сами си създавате. На базата на тая история, естествено, аз четях много, станах, може би, ако не единственото, но от малкото деца, които знаеха страшно много за велики хора, но не само като факти, а и с интересни случки. Никога не съм можела да разказвам вицове, но съм цар на историите. Така времето мина, омъжих се, започнах да работя работа, която харесвам, завърших второ висше, започнах да се занимавам с обществена дейност. Имах, как да ви кажа, усещането, че съм нагребена на вълната. И това много хранише егото ми. Много е важно човек да е с нахранено его. Особено важи за мъжете. По-страшно от мъж с ненахранено его няма в този живот. Съвет към дамите. Ако този го разпознаете, значи без да се обяснявате, с първа космическа изчезвайте. Като една голяма умница и общественичка и всичко, което се сетите,
Синдрома на отличника беше ама на 6, наистина на 6 с няколко плюса заложен в мен. Като кажат А, аз изреждам азбуката. Дори се мъчих да предвида какви са желанията, за да мога да угода. Средно положение за мен не съществуваше. Значи поставих си цели, изпълнявах си ги, поставих си следващите и така до безкрай. Докато в един хубав момент, на 25 февруари 2007 година, ми поставиха диагноза рак. Ама, нали, типично като за мен, не може да е в малък стадий, трябва да съм в трети стадий, предпоследен. Дали съм се оплашила? Първоначално да, после не. Стигнах до извода, че съм някакво извънземно същество, защото хората би трябвало да треперят, да се тръшкат, да реват, а това при мен не се случи. Защо споменах датата 25 февруари? А от Зонта клуб бяхме направили за 29-ти събитие, с което набирахме средства за деца абитуриенти сираци. И аз си отложих операцията да е в март. И казах, ама той е рак. Обясниха ми, че не се е появил за един ден. Ама той няма да му стане нищо, ако го оперирам няколко дена по-късно. Събитието беше превъзходно. Естествено, не споделих с никой, но се забавлявах и се наслаждавах както никога досега. Оперирах се. И както повечето неща съм научила в моя живот, по възможно най-трудния начин, аз научих и защо казват да преборя рака, а не да го излекуваме. Два пъти в живота си мислих, че умирам и наистина умирах. Рака е много странна болест. Той ти поставя две алтернативи. Или да останеш такъв какъвто си и да умреш. Или да се промениш и да живееш. Избора е само твой. И тогава, като една голяма умница, с високо IQ, с много познания, и пак казвам, смятаща, че съм на ръба на вълната и много хора са искали да бъдат на мое място, за първи път през живота си аз си зададох въпроса: какво искам аз? Тогава аз установих, че никога до този момент не си бях задавала този въпрос. Седнах и мислих, кое е нещото, което трябва да променя? Истината е, че трябваше да променя всичко. Да започна да се питам какво искам, дали съм щастлива, дали се чувствам достатъчно обичана, дали наистина съм превъзходна майка, любяща съпруга, прекрасна дъщеря, снаха и всичко каквото се сетите. Аз съм известна с това, че вземам много бързи и много верни решения, които изглеждат в очите на хората безумни. Но истината, че живота потвърждава, че съм винаги права. Не винаги искам да съм права, държа да подчертая. Тогава се преместих в един наследствен апартамент, напуснах мъжа си, всички бяха безкрайно шокирани, а апартаментът беше необзаведен. Сега може би ще се разплача, за което ще се извина. Тогава моите приятели ми обзаведоха апартамента. Три приятелки ми направиха поръчкова кухня. Ютия, всяк мъже, жени, климатик, вилици, лъжици, покривки, наистина нищо нямах. Аз много плаках. Истината е, че изплаках реки от сълзи. От щастие. И знаете ли, бях много благодарна, но не заради предметите, а заради жеста.
заради топлината и обичта. В този живот ми просветна, че в крайна сметка чувството и това, което ни топли душата, е най-важното нещо. Аз разбрах колко много приятели имам и всеки един от тях, когато идваше и ми подаряваше нещо, казваше какво добро съм направила за него. За повечето неща си спомнях, за другите не. Тогава си зададох и въпроса. Защо в този живот на мен наистина много добре ми се случваха всички неща? Аз от много отдавна съм се научила да внимавам какво си пожелавам, защото на мен наистина ми се случват нещата. Може би не веднага, но ми се случват. И то по начина, по който съм си ги пожелала. И когато ти се сбъдне желанието, особено когато е в разстояние във времето, ти разбираш, че може би това не е трябвало да бъде точното ти желание. Защо разказвам всички тези неща? В този период, когато бях се едва покарала коса, когато бях жълтеникава, когато постоянно повръщах, аз съм висока 1,75, тежах 45 кг. Грозно слаба. Ма наистина грозно слаба. Ставайки от леглото, т.е. аз винаги казвам, хващайки се за въображаемата коса, се издърпвах от леглото, заставах пред огледалото и казвах: аз съм най-здравата, аз съм най-хубавата. Само си ме представете с леко набола коса, без миглички, без вежди и жълто-зелена. И един висок скелет в кожа. Няма нищо общо с хубостта. Аз съм най-умната. Аз съм най-проспериращата. Отивам да направя 2-3-5 хиляди лева, засмивах се и денят започваше. Истината е, че никога не съм си повярвала на това. Противно наличи казва, че Вселената приема нещата, които трябва силно да си вярваш. Не, но аз се засмивах. Така започваше деня ми. И във великия филм, както казват, шоуто трябваше да продължи. В моя вариант беше: живота ме иска и аз искам него. Тръгнах по дискотеки, на танци, на йога, ма на всичко дет съседите. И се наслаждавах, но истински се наслаждавах. Както не го бях правила никога в живота си. Тогава телефона ми започна да звъни. Непознати номера. Обаждаха ми се онкоболни. Мъже, жени, деца. Аз не бях подготвена за това. Не знам до ден днешен как е започнало това. Но те си прехвърлили телефона ми един на друг. Какво искаха от мене ли? Да пореват, да поплача или аз с тях, да кажат всичко, което мислят, без да виждат човека срещу себе си. Или аз да им изнеса лекция за живота. Както разбрахте, съм много речовита. По повод на това, аз не мисля, не бях подготвена. Не знаех дали мога да помогна на тези хора. Аз просто исках да ги накарам да си зададат въпроса какво искат. И това, което исках наистина да разберат, че не се ли променят, няма да има никакъв ефект от никакви лечения. Лечението са те самите. И никой друг не може да повлияе. В моя живот се случват много хубави неща и не толкова хубави. Но живея с мисълта, че съм невероятна късметлийка. И го вярвам, ма истински го вярвам. Когато ми се случи нещо лошо, пак съм късметлийка, ма то е можело да бъде и още по-лошо. Важно е как се чувствате. Измислила съм една игра на бързи въпроси и отговори.
Това е нещото, което искам да ви подаря сега. Това е начина, първо да кажа, трябва да си що-годе интелигентен, за да можеш да си задеш правилните въпроси. Второто е пожелателно да бъдеш достатъчно честен със себе си, за да стигнеш до същността. Ще дам много кратки примери. Искам да си купа кола. Въпросът е защо? За удобство, отговора. Каква? Скъп. Защо? За престиж. Значи не ти трябва колата. Трябва ти престиж. Мога да обърна. Ефтина. Защо? Защото нямам пари за скъп. Защо нямаш пари за скъп? Работата ми не е достатъчно добре платена. Какво правиш тогава? Смени работата. Как ще я смениш? Какво умееш? Ако не умееш, какво трябва да научиш? Обикновено дадох един много лесен пример. Ще дам и нещо друго покрай черните петъци. Аз съм човека, който има професионална деформация. Не мога да купа едно. Аз мога да поръчвам хиляди бройки, да вземам решения за колекция една година напред. Повечето ми приятелки са дресирани до болка как се пазарува. Има, това е намалено. Без пари е. Въпрос е, ще го купиш ли, ако беше на същата стойност? Ако отговор е да, има още една проверка. Ще го купиш ли, ако е два пъти по-скъпо? Това става за секунди. Ако отговор е не, преминаваме на следващото. Ако отговор е да, грабваме заветното нещо и сме на касата. Повярвайте, работи безотказно. Това работи и за мъжете. Това работи и за жените. Ще дам бърз пример. Това ли е мъжа на мечтите ми? Да. Защо? Защото съм влюбена. Това е един много коварен отговор. Ще дам по-лесен. Имам 25 секунди. Защото го обичам. Кога разбра, че го пък обичаш? Времето ми изтече. Пожелавам ви весели празници. Пожелавам ви да бъдете щастливи и да се питате какво искате. Искам само да кажа още едно. Благодаря на вас. Вие благодарихте на мен, аз благодаря на вас. Извън това, значи винаги развалям протоколите. С това, и с това съм известна. Ще открадна една минута. Добре. Аз съм човека, който организира много събития. Мразя изненадите. Обичам режисираните изненади. Истината е, че за всяко събитие се случва нещо. Дали ще откаже микрофон, дали ще спре ток, дали ще се спъни певицата, дали подиума ще се срути. Последното, което на мен ми се случи, искам да кажа за самочувствието. Трябваше да връча награда, извикана съм на сцената, ставайки си закачих чоропогашника. И точно тук имаше е такава дупка. Излязох на сцената като английската кралица. Връчих наградата. Казах си думичките. Направиха ни снимки. И слязох като английската кралица. После питах дали са видели тази огромна 5 сантиметрова дупка. Истината е, че никой не ги беше видял. И да кажа благодаря на професионалните фотографии. Бяха ме снимали от ъгъл, в който едното краче закриваше деликатно 5 сантиметровата дупка. Благодаря ви.